Ако имате нужда от мощен геймърски компютър, може да го направите от desktop.bg и да използвате промокода HEX за 3 или 6% отстъпка. Всяка покупка, използваща кода или линкът в описанието, помага на мен и канала ми. Здравейте, аз съм Шарк Хексмен с Балапа и Злати. И днес ще играме GTA 5 онлайн състезания. Както виждате, започваме с първото Луп плюс Лоурайт Дел Перо. Коя ще изберете, бе? Зен Торно Орно. Въсе е направил такова къстъм. Ти какво очакваш, бе, брат? На тебе ти е на Макс, бе. И братко. Ако искаш... Какво казваш? Ако искаш, ще взема по-бързо от Зен Торното и... Добре, състезанието от моята гледна точка можеш да го гледате в стария канал. А така, линк ще има в описанието. И обратното от неговия към моя, така че... Това е забрих, че има такова нещо. Дай! Дърпай! Се много бързо, това няма никакъв шанс. Нищо, ние с тебе се бустваме. Ама то не може. То не може да се бустате като такова. Ако беше контакт горе, долу имаме някакъв шанс. Беше контакт, трябваше да те бутнем и... Еба ти прото, брат! Дрифтове, Need for Speed Style. Три лака... Ужас, това е. Аз спомсих, че от тебе се удари. Оу! Човек! И мрадак и заковах. Закова се. Епа, заковах се мен кръстъл. А, не! Какви са тия тука тунели, бе? Нямам идея. Добре, сега съм с друг микрофон. Айде, изкачваме се! Надявам се по-добре да се чувам. Три, не знам с кой си го правил, край. Тука сега се забави. А с Shift, нали? С Shift се стабилизира колата. Какво? Не, с Ctrl и Shift. С контрол май. Абе, с 5, 6... Ето това, това е най-тъпото, не можеш да гледаш напред. Вас защо става? Охо, аз отидех! Защото не ми каза, че има лоурайт. И аз не го очаквам. Аз си свърлих, човек. Ама сега не знам къде съм, нека ме фърчи. Ужас, аз съм на трета позиция. Айде, аз съм... Аз съм на втора? Кой какво си мога да я мина, бе, Злати? Ужас! Аз даже не... Ти на First Person ли играеш? Не, ама това го минавам на First Person. Аз не играех на First Person и не знам къде се набирам и я минах не. Ама аз изобщо не очаквах, че има лоурайт и... Добре, бе. Аз очаквах. Ей, очаквача са викали. Аз видях, че има обаче... Да, бе, аз видях обаче... Колко чекпоинта? 10 и Златко. Някой ни спектейт. Фаго е! Ей, Злати, твоята трабанка ще го изкачи ли това, бе? Ужас. Какво завъртване само? Човек, точно зад него съм, мале! И се ударих директно в земята. Браво е! Как поднесе така? Минаре го вас. Да, от първи път, сука, блад! Аз сега не взех тъпия чекпоинт. Как поднесе колата в последния момент, това не ми е ясно. Аз нямам никакъв шанс, ако не беше поднесла... Глед сега, защо не мога да гледам? Нещо са багналите от това. От Rockstar смрадняри. Защо като съм на това, на нещо като Lowright и това не мога да гледам? Аз за това на First Person ги минавам! Знам как е First Person. And finish, bitches! Започваме с второто състезание, както виждате, T20... е the best, recommended. То аз нямам T20, бе. Аз имам, да го взимам ли или да не го взимам? Не го взимам. Защо, бе? Както си искаш, както си искаш. Breaking. Аз ще го взема веднъж да бъда с различа кола. T20 power! Ядай ме са. Ууу! Мале, ужас! Е, тук има тия къстъм колите, бе. Епа, да. Леле, са... Не, някакво бързи. Абе, аз мислях, че ще се ударя, бе! И аз мислях, че ще се ударя. И аз дарох спирачка, еба си... Факаното.
Леле, човек, аз не съм карал от Т20 от миналата година. Ужас, ужас, ужас. Добре, аз сега съм... Аз съм на предпоседна. Браво на мене. Да, на кралица ме много бърза колата, аз нямам никакъв шанс. Какво става тука, бе? Е, ужас, аз се забих като пирон бате в кисело млеко. Ужас. Ева ти провала. На кралица ме много бърза колата, никакъв шанс няма да го настигна. И на Амон. Това е Господ Бог, ле, кой е това? Злати, къде е Т20 имаш, бе? Това си е много дадно тук. Само аз нямам. Злати е скрит богаташ, ти не знаеш ли? Да, така като... Мухаха! Ако човек по-обре изключи къстамите, да сме всички равни, така нямам никакъв шанс. Е, то това е целта, брат, да бъдем... Читай! Да сме равни, бе, бе! Чойтери! Да, тоя крадеца, гли колко ме бърза колата, бе! Аз съм за... Баумлапа! Аз бях на първа позиция, пък сега съм на трета. Баум Елпи! I'm coming! I'm behind you! Behind me ли, бе? Не! Не, не падай! Не! Не падай! За малко бе да падам. Не виждам! Прошла си, бе. Второ място! Аз съм на първа позиция, пише. Как, бе? Сега изписва вече на трета, значи. Какво? Каква четвърта, бе? Трета, втора, трета, аз съм първи! Аз съм на втора позиция. What? Кво стана, бе? Не знам, аз съм на втора. Не! Фак, обърнах се по таван! Колата ми! Това ми е шанса. Колата ми! Не! На първа позиция. Да, спряте! Гати фейл. Ужас! Защото това му... Не знам къде от... Или на четвърта. Аз съм на трета. Аз съм за Тилянка. То това е на две обиколки, нали знаете? Ужас. Време е за втората. Те от долу крадеца, гледай колко ме е бърза колата, бе. Еба ти глупостта. Леле, аз изключиха това. Три, не. Не, да падам, не. Това са другия път изключваш къстъмите, чули, не ме интересува. Самите глупости. Когато се оплакваш. Аз разбирам да ме бие с някакъв скил дама. Така да ме бие. Ехе, той мене ще настигне, бе. Е, what the fuck, тая кола, неговата наистина е много бърза. Човек, той ме настигна от нищото. Еми, другия път пак ти включи къстаните. Какъв е той изтребител, бе, ужас. Не, Т20-то е бавно! Т20! Да, то на Т20-то... Ехе, ехе! Кво? Еба си! Еба си! Просто, колата ми се взриви от нищото. Пета! Кво? Пета позиция! Върна бе човек, от на майка си ти казвам! Аз нека да се преметам от въздуха. Аз зех! Човек, аз зех чек твоята! Това съм аз. Или си? Ама аз... Или аз... Ох, на кой съм човек, на кой съм? А то пък няма чекпоинт. Фак. Да, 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 та новата таратайка, аз си бързата. Ето кога аз първи бе да се обърна. Монстър е! Е, какво стана, бе? Е, what the fuck? Къде се ударих? Е, бъгна ли? Аз ударих някъде. Е, е, е. На БГ монстър, е. Е, е, това вече не знам. Да, сега няма да се удара пък. Айде, БГ монстър, чао. Поне ще бъда пред Илянката. Не ми се кефи, не ми се кефи това зенторно, бе. О, ударих се некъде, бе. Аз мислим това нещо лоу райт, оно се ударих като туфлет. Нееееее! Как се рестартираше, бе? Как се рестартираш? Фак ю, бе! Ще ти кажа как се рестартира. Това е някакъв невъзможни трикове, тука. Пето място, рад. Аз съм на четвърто. Еее, аз съм фейл. Аз съм на второ. Фейл! Фейл! Ако играме друго състезание, искам да изключиш къстъми. Да, бе, да, бе, махам ги. Гъл то как ми минава с тази глупава кола, бе? БГ Мънстер! А, бе, прасе! Злати е на трето! Аз ще на четвърто. And finish line! И така, хора, това ще бъде всичко това видео. Надявам се да ви харесало, ако така мога да го харесате, оставите при коментар. И да се молите за нашите канали, заради си всеки ден. Не забравяйте, че мога да гледате гледната точка на брат ми в другия канал.
И това ще бъде всичко от нас. Чао, чао!